Снимам. Тук ще направим по принуда една обща снимка. Здравейте, аз съм Светослав Стоянов, това е Денис Славцивев. Да. Искаме да участваме в Варна Тролдаун, т.е. това ще е квалификацията за Варна Тролдаун 2026, адванс категория и двамата. Първата тренировка. Две щанги са приготвили по 60 кг. Ето госта, щангата. Мен бар, тук пише. Същия е като мой на моя маркер. Тук пък с две десятки. Тази страна. Ето го печата. Ето също две десятки. После. Надиго, ти ли ще броиш? Да, ама стартираме да няма само. Значи по-хубаво там да започнахме. Колко години? Само да му стартирам в номер, той сам си. Ами кой ще му броим? Аз ще умре. Ще става първите бройки. Да им натискам ли сега? Какво? Да им казвам ли? Чакай да почнем заедно с другия часов. Да, ще ви казвам. 15 секунди. Да, 15 секунди е това. А сега натискаме всички заедно като... Пускаме. Аз ви казвам. Слушайте ме. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, давай! Телефона да гледаш нещо, нали? Тук брой. Просто хвърля по един поглед. Дали става в камера. Дели се погледна.
Денис, дай. Дай бе, единички бързи, дай. Пет. Шест, бързи. Battle. Кестри. Почвай четвърти руч. Айде учета, дайте. Haydi. Set. Шест, бърти. Дай газ. Дай сето, дай. Пет. Шест над глава, давай. Дай, давай. Има 15 секунди. 20-то. Ай, още один. 2 секунди, 1 секунди, край. Чакай, колко бърката направи? Еми 3, аз не знам обаче дали влезе третото. Да, не, ти имаха даже резерва малко, ти нема чука. Те спряха с таймер, пък ти имаш 2 или 3 секунди разминаване, нали? Тук таймера беше по-бавен. Имаше, да. Те нема чука, аз им казах, че имат заощено направят. Що? Двамата оставиха по една бърка. Денис колко направи? Едно бърка. От четвъртия рунд. Три му останаха. Да, останаха да затвори. А миналия път колко направя? Не знам. Знаеш? По-добре ли от миналия път? Минала е минута и 15. От миналия път? От миналия път. Три, да. Ти ще снимаш пак? Да, ама ние днеска нещо не е. На мен ми е много зле, мисля да снимам. Те ли ще я правим? Аз не съм се наспала, няма да. Може би по-другата седмица. По-другата. Чай, то се говорим. Еми... Ти ще го привъртя това. Да, може. Сега ще снимам втората си.
Аз гледах някой се качва на някакви резултати. 2 минути минаха. Можа да го разкажа. Сега ли да покажем тежестите? Дали сега да ги покажем? Той трябва да си го покаже. Вие двамата на един клип сте? Да. А? Може тогава? Да. Не знам дали да не се приближиш малко. Друго е махнал. Я покажете тежестите. Тия петици? 2 петиции. Ще пробваш ли повече? 95 ще пробваш? Ами, 2 десятки. Туризъм? Имате 3 минути. 3 минути имате. По-малко от 3 минути. Борко, тук да го покажем ли тежестите? После ли? Двете ли? А той светло дали да не се приближи малко? 2. Един диск, 1 килограм. Две минути и 15 имате. Айде. Сило! Браво! О, чакай. Това колко е? 52. Колко? Това колко е светло? Колко е? 90? И 2. Следващи опит. Минута и 15 имате. 2,5. Ели с телефон слуша. Една минута. Дори да изтече времето. Да, ако си хванал, да. 45 секунди. 40 секунди. Ай, Денис. 30 секунди. Не види. Да. 20 секунди. Браво, Поле! 10 секунди. Давай! Да снимаме десятки в пелеца. Да. Да, снимам тежести, да. Чай сега, направо ще мантал. Не, тук става с откачете. Ето. Това е Денис от селя. Благодарим на Бояна. Тя чай ти птица. Той са успешни опит. Той е успешния. Да, десятка тук и... На колко беше успешен? Добре. Това е моят неуспешен. Той беше
Успешно го видяхме, но пак още ще върна. Чай. Тъй, ти 2,5 самака. 5. Денис, може ли да държиш само? Да. И да ме махам тежестите. Тъй, чай само. Тук беше едно. Отпред. 5, виждам се. Чакай сега. 5, да, виждам това. Десятката се вижда. Още една десятка се вижда, да, вижда се. И отвътре. И още една десятка, пак се вижда. И от другата страна. Не беше 2,5. Беше 1, 5, 10. 10 са притеснени, няма проблем. И другите 10. Край. Добре. Е толкова от нас. Стоп. Повече. Хайде.